Здравейте хора, както сте разбрали заглавието, днешната тема за клип е... Какво трябва да носите на плаж? Като за начало, нека започнем. На плаж не може да ходите без плажна чанта. Така, тази моята плажна чанта, която си избрах, смисъл, отдавна ми е тази чанта, не е плажна, но аз си мисля, че ми става за плаж. Така, с нея ще сложим и мисля, че е задължително да сложим в нея. Момент. Че го изпуснах. Тази плажна кърпа. Всеки има нужда от плажна кърпа. Моята е на делфини и скатове. Зад ската има и доста делфини. Да. И чуй се как ще я победа. Ама много лесно. Сега ще пробвам ето така да победа, ако не стане в момента само ето така да сложа. Да видам на дъното на чантата дали ще стане. Определено няма да стане. Затова сгъваме. Ето по този начин. На квадратче сгъвам и слагам в своята плажна чанта. Преди аз никога не съм ползвала моя си плажна чанта, защото преди имахме обща плажна чанта, която носихме всичко. Знам, че някои се очудват. Да. И второто нещо, което трябва да имате във вашата чанта, това е плажно мляко. Разбира се, това плажно мляко не седи при моята плажна чанта, а при семейната плажна чанта. Семейната плажна чанта вече... Съжалявам да просто отворя простата и точно не е трясно. Така. Сега. И в семейната ни плажна чанта, т.е. която мама, тате и брат ми ползват, слагаме този крем, който само аз и брат ми го ползваме, мама и тате ползват 6 фактор, това е 30 фактор и с кокос. 2 минути за две неща. Трето нещо са джакетки. Разбира се, тези не трябва да ги слагаме, защото ще си ги носим на краката. Те са ми малки, но нищо, пак му устройват. Тоест повече ходя бос. Останаха още две неща, които сложим в плажната чанта. Така, ето тук само. И вече чухте вода. Аз преди плаж ще слагам в фризер, тази вода да може да ми е леко студена, да ми е студена просто. И да, пак я слагаме тук. Въпреки че аз после ще извадям. Чак сериозно съм на плаж. Да, ето стана, ето така чантата. Така, и последното нещо от тази плажна чанта, което трябва да си носите е тези очила, които супер тъпо изглеждам в тях. Но това няма значение как изглежда. Знам, че супер тъпо изглежда, мама ще ми купува нови. Не поради причината, когато изглеждам тъпо, а защото ето тук аз го правих и първите 15 минути, които бях в басейна, не беше точно за да плувам, аз си оправих очилата. 15 минути това нещо, те му пропускаха се в очите ми, влизаха и просто... Да. И хоп. Слагаме моите очила. И вече тя стана ето така. Не е много тежка. Така. И вече отделно от плажната ви чанта може да носите ето такава чанта. Аз нея съм променила съдържанието, тъй като изтеглих клипа какво е в моята плажна чанта. Така. Единствено ще видите сега какво не съм променила. Виждате, слънчеви очила имам в големия джоб. В ето този тук. Така. Задължително в един от джобовете трябва да си носите белогащички. И аз си нося по едно балсамче, което хидратира страшно много устните и когато ме намажат крем и чакам поне около 5 минути, мога да се намазвам с него. Да. Сега, последното нещо от чантата е портмоне. Портмонето нямам нищо в него, но може да си взема салфетка за спомен. Да. И то придава обем на моята чанта, затова съм го сложила и за салфетката. Това беше
всичко, дано ми харесало и искам страшно да благодаря на Планета Петър Channel за тези мили думи, които ми каза, подстил всички мои клипове и се надявам да ми потръгне, както и той се надява. Да. И моля, че съм ти споменала името, разбира се, аз всеки път ще го споменавам, защото ти си супер мил. Да. Чао! И ще се видим в следващото ми видео.